Здравейте, зрители на канала Рационална съпротива. Добре дошли в света на абсурда. 2024 година. Планетата Земя, така да кажем. Когато заговорим за абсурда, съпротивата дали рационална или ирационална, въпросът става голям, но има един наистина много опасен и пипкав момент с абсурда, когато се заговори за него. И той е, че абсурдът се е превърнал като че ли в днешно време в обществен норматив. Имаме една ситуация, в която акселерирането на историята, на видеомонтажните прескачания в съзнанието на човека, които минават пред очите му, са достигнали пиково ниво и от това, че от заливане на кофе с вода, полепене на шунка върху котки и всякакви такива неща на ежедневно ниво заливат хора, които гледат кратки видеа, а те са преобладаващата част от населението, като че ли прага на чувствителност към абсурд се е понижил изключително. Просто безчувствени сме и колко много абсурдни ни обливат на всекидневно ниво почти не се осмисля. И по тази причина абсурда се превърна в социална норма, в норматив. А нормализирането на абсурда означава, че ние живеем в абсурден свят. Затова казах, добре дошли в 2024, абсурден свят, в който нямаше да мога да запиша това видео, ако случайно не бях в София, защото правим приготовлението по новото студио, защото голяма част от вас знае, че аз преобладаващата част от времето прекарвам в Априлци, в момента там от 4 дена, точно там където е нашата къща, няма ток. Това сега какъв вид абсурд е? От една страна има една голяма трагедия във всеки абсурд, но във всеки абсурд понякога има и нещо разтушително, нещо забавно, да кажем. Аз говорих с много хора от Априлци, питам как върви, и те често се смееха на това къде се събирали, какво са правили, кой какви генератори, на каква улица си е купувал и така. Имаше много смях, т.е. смехът много често е защитна реакция. Това наистина ме шокира. 3-4 дена да няма ток там, на това място. Не само нямаше аз да мога да запиша. Какво правят хората? Минава през 10 минути тока, изчезва. И това само днес. Преди това изобщо не е имало. Но то е толкова голямо напрежение, че им гърмят електроуредите. Ето това вече е наистина трагично. Погледнато отдалече може да изглежда на някой човек абсурдно, че това изобщо се случва. Даже неведнъж съм чувал някой да нарича, да кажем, България заради политическата ситуация. Булгаристан не, а Абсурдистан. Надявам се, че това нещо по някакъв начин ще се подобри. Не мога да си представя какво ни очаква, но именно за това искам да започна с абсурди, които са се случили на местна почва. Та после ще минем нататък. А за всички, които искат да подкрепят канала, могат да го направят в Revolut, в PayPal и в Patreon. Това е последното видео за тази година. От януари месец започваме да каним хора в студиото. Сега да започнем с тези 10 абсурда, които съм избрал. Като тук е много важно да подчертая, че това са неща, които лично на мен са ми направили впечатление. И със сигурност във вашите класации ще има неща, които биха изглеждали по-различно. Почти сигурен съм, че част от примерите ще съвпаднат, защото има абсурди, които просто бяха ненадминаваеми тази година. Но пък да видим, това би било интересно, къде и как ще се срещнат гледните точки. Може да напишете и в коментари кои са абсурдите, които на вас са ви направили впечатление преди да ги изгледате или след като ги изгледате. Да започнем. Мисля половината да бъдат за България, а след това останалото ще видим. Приятно гледане! Започваме с първи абсурд. Не мога да си представя да има класация без този. Пеевски е награден от украинската посланничка с награда за особени заслуги към украинския народ. Тук сега си представете хората, които гласуват срещу Пеевски, борейки олигархията, дълбоко проевропейци, потръпващи, повяващи флагчета на профилите си. Как могат да реагират на това нещо? Това е такъв психологически дисонанс, че според мен те са изпаднали в ступор. Просто погледнете внимателно тази снимка на това благородно лице,
И връчено от кого? От украинската посланничка, която преди да стане посланничка в България не е имала нито един ден дипломатически стаж, какъвто и да бил, и всъщност е била сексоложка, хвали се с това, има видеа как тя дава сексоложки съвети, както и да е. Пеевски, медал, особени заслуги за Украйна, наш Шиши, символът на олигархията, на корупцията, на мафията в България. Мафия с мафия се събира. Като заговорихме за мафия, при мафия отива. Вторият в нашата класация е небезизвестният лидер на България. Всички знаем що за корупция, откъде тръгва Борисов, през какво е минал, знае се за всичките схеми или за част от тях. Той човека не го крие, казва по-добро от мене няма да намерите просто и явно мислят така и от Европейския съюз, защото преди изборите не кой да е, а председателката на Европейската комисия, самата Урсула фон дер Лайен, дойде в България, в Пловдив, заедно с Манфред Вебер и се прегръщаха горещо с Бойко Борисов. Горещо се прегръщаха. Продължаваме с нашенските си абсурди. Човекът, който възпя депутата Христо, т.е. самия себе си, Ицо Хазарта влезе в Европарламента. Та той доста отдавна пя в парламента да лапаш е бизнес. Сега като се огледам, ми се струва, че Европарламента е пълен, с някои изключения, разбира се, с много сериозни бизнесмени. 3.999. Добре дошли на сцената на българския политически театър. Тази нелепост се случи именно тук по нашите ширини. Всички знаем за машинациите с гласове, всички знаем за измамите покрай машинките, които дадоха фалшиви отчети. Всички сме виждали видеа и от последните избори включително, в които се фалшифицират бюлетини. Всички знаем как чувалчета с бюлетини са подменяни на излизане от избирателните секции. Колко пъти се е случвало това нещо. И изведнъж имаме ситуация, в която една партия, независимо как я възприемаме, т.е. някой казва тя е спасението на България, друг казва това е проект на посолството или на Пеевски, съвсем абстрахирано, отстранено от това кой как възприема, това очевидно е натиск тази партия да остане извън парламент. Имаме няколко 20 там до 30 гласа, които се разминават. Имаме фактора Пеевски, който очевидно успя да си купи 100 000 гласа и имаме видеозаписи, в които се подменят, броят се бюлетини, подменят се и изведнъж се появява, че в дадена избирателна секция не е имало за величие гласове, да кажем, при положение, че са преброени. Това всичкото е документирано и същевременно с това казуса просто така. Появи се като едно лумване и загасна. Да, естествено, че предявиха се претенции, права, но някаква инкасация на изборите да сте забелязали да има. Добре, последно от България и на мен вече ми втръсна от нашия любим герой, господин Пеевски, но самото разцепване на ДПС за мен е абсурд и той е абсурд поради много причини. Едната е играта на Пеевски с грандиозния евроатлантизъм, която малко по-рано беше вкарана. И другото е, че колкото и да говорим за едно каране, в крайна сметка ние в парламента имаме в момента две турски партии, доста по-сериозен вод имат, когато направиха тази конкуренция и в един момент може да се окаже, че вода им паралелно ще нараства и да кажем една четвърт преспокойно от парламента ще бъде заето от турски партии. Дали е изиграно или не е, ще прозвучи конспиративно, ако започна да спекулирам върху темата, но самия резултат е абсурден. Не можем да правим класация с абсурди за 2024 година и да изпуснем
изборите и предизборната кампания в Америка. Дори спокойно могат да се направят поне 20 подточки в едно такова видео, защото беше изпъстрено и доста богато на съдържание от тази гледна точка. Но първото нещо, с което ще започнем и с което ще се спекулира много години, така и няма да се разбере. Едни хора ще казват, че е инсценирано, други ще казват, че е истина. Това беше ухото на Тръмп и начина, по който беше той прострелян. Те го наричат в Америка дори божествения вятър, мисля, как той се обърнал и точно в този момент е просвистял куршума около ухото му. Дали наистина е щял да бъде убит? Представете си, това означава няколко милиметра от това да бъде тотално променен света. А ако го е инсценирал, това е една гениална кампания. Не се наемам изобщо да спекулирам с това, разбира се. При всички положения, тук има и още един абсурд. Все пак не забравяйте, че Тръмп се приема в момента като спасител на света. Той е един своеобразен капитан Америка и от една страна наистина е абсурдно да се надяваме, че американският президент просто ще долети като дядо Коледа през комина, за да реши всички световни проблеми с едно щракване на пръста. Но специално това прострелване в ухото, това ще остане в световната история като една от най-големите нелепости, според мен, които са се състояли. И това патетично вдигане на ръка може наистина да предизвика доста така силни и патриотични чувства и не го казвам с сарказъм, между другото. Когато гледаш това видео, то е много добре изработено, или направено, или поставено, или не поставено, но когато гледаш външния облик на това видео, той как вдига ръка, това спокойно остава за учебниците по история. Дали има нещо друго на заден план? Продължаваме с предизборната кампания в Америка. Ще прескочим подскачащия Мъск, защото това изглеждаше наистина много нелепо, когато той започна да вика мага, или как Тръмп продаваше Макдоналдс, но не мога да прескоча момента, в който Байден каза, че избирателите на Тръмп са garbage, т.е. буклук, и Тръмп отиде в слезе от един самолет за милиони и се качи в един буклукчийски камион, даже леко залитайки, така улови дръжката на вратата и започна да говори от буклукчийския камион. Това също е доста хитроумно прозрение, но не от негова страна, разбира се, от страна на хората и екипа, които стоят зад него. И мисля, че това до голяма степен успя да му повиши рейтинга, защото беше много нелепо. Просто Тръмп с този камион, със своите едно избиратели, натрупани отзад като буклук. Сенилният Джо Байден, все още действащ президент на Съединените американски щати, и това не бива да се забравя. Тоест, той все още е най-силната, така да се каже, политическа фигура в света. По време на предизборната кампания той сложи шапка Make America Great Again. Шапка на мага, така уж от някакъв толеранс, за да покаже солидарност, желание за обединение. Мисля, че беше по време на събитие свързано с атентатите върху кулите близнаци, но това само по себе си изглежда толкова дементно и толкова нелепо. Погледнете го. И освен това, другото много смешно нещо за Байден е, че той наистина човека просто очевидно не с всичкия си беше на всички дебати, губи се, ръкува се с въздуха и така нататък. Има проблеми. Но когато Тръмп спечели, когато те се срещнаха, изведнъж гръмна едно кръсноречие в него до такава степен добре заговори след победата на Тръмп, самия Байден, че част от хората започнаха дори да спекулират, че той е искал победата на Тръмп и затова само се е правилно дементирал и сениран. Какви идеи имат хората наистина, но Байден и тази шапка, това си беше сериозна нелепост. Излизаме от Америка и отиваме на Олимпиадата в Париж.
Сигурен съм, че и на някой от вас вече е хрумнало. Не мога да го изпусна в този списък, защото това се води за историческо събитие, първото откриване на Олимпиада, което не се състои на стадион. Сега тук имаше и някои, да кажем, прилични неща, някои неща вкарани в рамките на някакъв сравнително пошъл, но все пак вкус. Но повечето беше една свръххедонизация до гротеска, една свръхсексуализация и дайте да не се лъжем, отвратителен кич. Кич. Каква обективна естетика, какъв коректив изобщо можеш да имаш тук? Те са едни цветове до грозотия направено това. И с тази гавра, с тайната вечеря, този дето излизаше от едно, там от какво беше, някакъв тиган ли излезе, един син такъв, че му пусна снимки тук. Това е отвратително, наистина. И до някъде напомня за упадъка на Римската империя, между другото. Има един роман на Петроний Сатирикон, там са едни такива извращения, невероятни, в едни гощавки, такива брутални се случват. Мисля, че това е символа, това цялото откриване на залеза на една цивилизация и се надявам той да бъде поне малко забавен с идването на Тръмп, да го потушира това, защото този локизъм, както го наричат, той не се търпи вече. Що за откриване? Бих завършил класацията с едно събитие, което е едновременно и смешно и леко плашещо. Направи ми сериозно впечатление как един малък робот на шанхайско изложение на роботи с изкуствен интелект отвлече 12 робота. Това не е било напълно програмирано, направено е като експеримент. 12 робота са били на друга компания, били са там и на този робот с изкуствен интелект само е казано да отиде и да се опита да ги повика и действително той успява да го направи. Има видеа в интернет това как се случва и то е едно такова малко робот Airby, което успява да убеди буквално един по-голям робот първо да тръгне с него, като му казва ела тогава да отидем ние към вкъщи, защо непрестанно работиш, горе-долу перифразирам разговора и след това и другите роботи го последват. Тоест тук имаме действително един първи открит поне в общественото пространство вид автономност на изкуствения интелект, въпреки че има предзададеност ситуацията, все пак тя е плашеща, но и абсурдна. Излизайки от всичките тези 10 примера, които дадох, живеем в свят, който е изпълнен с абсурди. Това са само малка част от нещата. Ще се радвам вие да напишете и в коментари какви са вашите примери, кое според вас беше важно и аз изпуснах, защото със сигурност има такива неща. Но има много абсурди. Бях попаднал, например, тази година на това как една змия ухапала един индиец и той след това е ухапал змията и я е убил, например. Тоест, такива някакви абсурди колкото искаш има, но на самия начин на световъзприятие вече като че ли наслагването на абсурд върху абсурд и нормализацията на абсурда, за която говорих в началото, води до едно ниво на мета-абсурд, което не знам докъде ще ни доведе. Мога да се пробвам, например, до година да направя такава класация. Впрочем, ние имаме едно видео с Диляна Гайтанджиева за 22 абсурда. Там имаше за трансджендър мляко, за какви ли не неща. Даже може би това видео мога да го сложа тук някъде горе. Благодаря на всички, които гледахте. Може да напишете дали ви харесва такъв вид съдържание. Това не значи, че спираме с другото. Напротив, казах ви, тук оформяме студио от януари месец. Надявам се да ви хареса. Как ще го направим? Предполагам, че постепенно ще подобряваме всичко, което сме намислили около канала да правим. Благодаря на всички, които подкрепят. Това е важно, за да можем да забързаме и да задвижим нещата.
и се надявам да посрещнете добре 2025 година, както и тя да бъде малко абсурдна от тази, макар и да се съмнявам, но в крайна сметка абсурда може да се приеме и с една полуусмивка. Колкото и да е абсурден света, тук сме, живи сме, все още има хора около нас, които могат да разсъждават трезво и критично и това би следвало да ни е достатъчно. Бъдете здрави и весело посрещане!